Забелязали ли сте някога, че колата ви внезапно губи мощност и педалът на газта не реагира по същия начин? Двигателят се задавя. Това не е повреда. Модерните автомобили имат режими на защита, които ограничават производителността, за да предотвратят катастрофална повреда на двигателя, трансмисията и критичните компоненти. Днес ще идентифицираме 12-те точни причини, поради които вашата кола влиза в защитен режим или безопасен режим, и как да го откриете преди да ви отведе в скъп сервис. Това е ценна информация за правилна диагностика, избягване на ненужни ремонти и разбиране защо колата ви се държи по странен начин. Да започваме. Причина 12. Температура на охлаждащата течност на двигателя прекомерна. Започваме с причина номер 12. Температура на охлаждащата течност на двигателя прекомерна. Прегряването активира термичната защита. ЕСУ мониторира постоянно температурата на охлаждащата течност чрез сензора ECT. Когато се превиши лимитът за сигурност, типично 105 до 110 градуса Целзий, ЕСУ намалява мощността незабавно. Тази защита предотвратява повреда на гарнитурата на главата, деформация на главата, напукване на блока на двигателя и стопяване на буталата. Симптомите, които ще забележите, са светлинният индикатор за температура в червено на таблото, загуба на мощност на педала на газта, двигател с ограничени обороти и вентилатор на радиатора на постоянна максимална мощност. Честите причини включват ниско ниво на охлаждаща течност, течове в охладителната система, заседнал затворен термостат, дефектна водна помпа, запушен радиатор и електрически вентилатор, който не работи. За проверка използвайте скенер за отчитане на сензора ECT и сравнете с реалната температура на двигателя. Ако има разминаване, сензорът е дефектен. Направете визуална инспекция на нивото на охлаждащата течност в разширителния съд и потърсете течове в маркучите, радиатора и помпата. Незабавното решение е да спрете автомобила и да го оставите да се охлади. Никога не отваряйте радиатора, когато е горещ. Налягането и парата причиняват тежки изгаряния. Необходима е професионална диагностика, за да се идентифицира основната причина за прегряването и да се ремонтира преди шофиране отново. Игнорирането на прегряването унищожава двигателя напълно. Ремонтът струва 1000 евро. Превенцията е икономична. Причина 11. Прекомерно налягане на турбокомпресора. В причина 11 имаме прекомерно налягане на турбокомпресора – Overboost. Тази защита ограничава мощността. В турбодвигателите ECU контролира налягането на буст чрез клапана Wastegate или електронен актуатор. Когато налягането надвиши програмирания лимит, ECU прекъсва впръскването на гориво и намалява мощността. Тази защита предотвратява детонацията на двигателя, която е преждевременна експлозия на сместа, която поврежда бутала и клапани. Симптомите са внезапна загуба на мощност, докато ускорявате силно. Колата ускорява нормално и внезапно спира да реагира. Лампичка Check Engine с код P0234 Overboost. Причините включват заседнал затворен клапан Wastegate, скъсан или откачен мъркуч за налягане на буст, дефектен актуатор на турбото, сензор за налягане MAP с неправилно отчитане, устарял софтуер на ECU и модификации на турбото без препрограмиране. За проверка използвайте скенер за четене на кода за грешка P0234 и данните в реално време за налягането на буст. Сравнете с спецификациите на производителя. Направете визуална инспекция на маркучите от турбото до интеркулера, търсейки разкъсвания или откачания. Проверете дали клапанът Wastegate има свободно движение без засядания. Решението. Замяна на клапана Wastegate струва между 300 и 500 евро. Ремонт на маркучи за буст около 100 евро. Препрограмиране на ECU за модификации на турбото между 500 и 1000 евро. Игнорирането на Overboost може да унищожи двигателя поради тежка детонация. Ремонтът на целия двигател струва 10 000 евро или повече. Причина 10. Сензор за позиция на дроселовата клапа TPS с непостоянен сигнал. Сензорът за позиция на дроселовата клапа TPS с непостоянен сигнал активира режим на защита с ограничен празен ход. TPS информира ECU за точната позиция на педала на газта.
Когато сензорът се повреди и изпраща противоречиви сигнали, ECU влиза в безопасен режим и ограничава оборотите до празен ход от приблизително 1000 оборота в минута. Тази защита предотвратява неконтролирано ускорение, прекомерни обороти и повреда на двигателя или трансмисията. Симптомите са, че педалът на газта не реагира при натискане. Двигателят се поддържа на нисък празен ход. Лампичка Check Engine с кодове P0121, P0122, P0123. Позиция на ТПС извън обхвата. Причините са износени въглеродни писти на сензора с нередовен контакт, окабеляване на ТПС в късо съединение, разхлабена или корозирала връзка, механично повреден сензор и натрупване на замърсявания в корпуса на дросела. За проверка използвайте волтметър за измерване на сигнала на ТПС. Трябва да се увеличава линейно от 0.5 волта на празен ход до 4.5 волта с педал до край. Ако скача или е прекъсващ, сензорът е дефектен. Почистването на корпуса на дросела с специфичен спрей може да реши проблема временно, ако натрупването на замърсявания пречи на гладкото движение на клапата. Причина 9. Недостатъчно налягане на горивото. Недостатъчното налягане на горивото, когато помпата, регулаторът или възвратния клапан се повредят, активира защитата от бедна смес. Горивната система трябва да поддържа специфично налягане, за да могат инжекторите да пулверизират правилно. Когато налягането падне, ECU го засича чрез сензора за налягане на горивната рейка и намалява мощността, за да предотврати прекомерно бедна смес, която поврежда двигателя. Тази защита избягва детонация, прекомерни температури на горене и повреда на катализатора. Симптомите са загуба на мощност при силни ускорения. Двигателят трепери или прекъсва под товар, труден старт, двигателят върти няколко секунди преди да запали и лампичка Check Engine с кодове P0087, ниско налягане на горивото, или P0190, сензор за налягане на горивото с неизправност. Причините включват износена горивна помпа, която не генерира достатъчно налягане, дефектен регулатор на налягането на горивото, който позволява налягането да варира, лош възвратен клапан, при който налягането пада при изключен двигател, запушен горивен филтър, който ограничава потока, и частично запушени инжектори. За проверка използвайте манометър за налягане на горивото. Свържете го към рейката на инжекторите и измерете налягането с ключ на контакт и изключен двигател. Трябва да бъде в спецификация, типично 50 до 100 бар при двигатели с директно впръскване, 30 до 50 бар при впръскване в порта. Слушайте горивната помпа при ключ на контакт. Трябва да бръмчи за 2 секунди, за да херметизира системата. Ако помпата е тиха или не работи, проверете предпазителя, релето и електрическото захранване. Решението: замяна на горивна помпа в резервоара струва между 400 и 800 евро, включително труд за достъп. Регулатор на налягането между 200 и 400 евро. Горивен филтър 50 до 100 евро. Ултразвуково почистване на инжектори между 300 и 500 евро. Правилната диагностика е от съществено значение, за да се избегне ненужната замяна на компоненти. Налягането на горивото като проблем може да има множество причини. Систематичната проверка спестява пари. Причина 8. Прекомерна температура на маслото на двигателя. Прекомерната температура на маслото на двигателя активира термичната защита на смазването. Маслото на двигателя смазва и охлажда вътрешните компоненти. Когато температурата на маслото надвиши безопасния лимит, типично 130 до 140 градуса Целзий, ECU намалява мощността, за да предотврати повреда на лагерите на коляновия вал, разпределителния вал и буталата. Тази защита избягва деградация на маслото, загуба на вискозитет, повреда на смазването и блокиране на двигателя. Симптомите са загуба на мощност по време на продължително шофиране с висока скорост или с тежки товари. Предупредителна светлина за налягане или температура на маслото, индикатор за температура на маслото в червената зона, ако е наличен, и мирис на изгоряло масло.
Причините са ниско ниво на масло с недостатъчно смазване, старо деградирало масло, което не охлажда правилно, запушен маслен радиатор, който не разсейва топлината, продължително агресивно шофиране с малък двигател и прекомерен товар от тегляне или претоварване и дефектна маслена помпа с недостатъчно налягане. За проверка проверете температурата на маслото с скенер, отчитане на сензора за температура на маслото и го сравнете с спецификацията. Проверете нивото на маслото с щеката. Трябва да бъде в правилния диапазон между min и max. Качество на маслото. Ако цветът е черен и гъст, то е деградирало и се нуждае от смяна. Инспектирайте масления радиатор, ако е наличен, търсейки запушвания, замърсявания или огънати ребра, които пречат на въздушния поток. Незабавното решение е да намалите скоростта и товара, за да позволите на двигателя да се охлади. Спрете на безопасно място и проверете нивото на маслото. Добавете, ако е необходимо, с правилния вискозитет. Незабавната смяна на масло и филтър, ако маслото е деградирало, струва между 100 и 200 евро. Предотвратява повреда на двигателя за 1000 евро. Умереното шофиране с разумни товари и спазените интервали за смяна на масло предотвратяват прекомерната температура на маслото. Поддръжката е икономична. Защитата е скъпа. Причина 7. Прекомерна температура на трансмисията. Прекомерната температура на трансмисията активира прегряването и защитата на превключванията. Автоматичните CVT и трансмисиите с двоен съединител DCT генерират топлина чрез триене. Когато трансмисионната течност достигне температура, която надвишава безопасния лимит, типично 120 до 130 градуса Целзий, SU ограничава мощността, прави превключванията по-плавни и избягва високи предавки. Тази защита предотвратява изгаряне на съединители и фрикционни ленти, деформация на вътрешни компоненти и катастрофална повреда на трансмисията. Симптомите са резки превключвания или забавяния при смяна на предавките, трансмисията приплъзва, оборотите се вдигат, но скоростта не, предупредителна светлина на трансмисията и загуба на мощност при ускорение. Причините включват ниско ниво на трансмисионна течност с недостатъчно смазване и охлаждане, стара деградирала течност, която не разсейва топлината правилно, запушен радиатор на трансмисията, тегляне на тежки товари или продължителни изкачвания и шофиране в града с гъст трафик, където честите смени генерират прекомерна топлина. За проверка проверете температурата на трансмисията с скенер. Отчитане на сензора за температура на ATEF и го сравнете с спецификацията. Ниво на течността с специфичната щека на трансмисията в правилния диапазон. Цвят на течността. Ако е тъмно кафяв или изгоряло черен, тя е деградирала и се нуждае от смяна. Направете визуална инспекция на радиатора на трансмисията и охладителните линии, търсейки течове, запушвания или повреди. Незабавното решение е да спрете колата безопасно и да оставите трансмисията да се охлади за 10 до 15 минути, преди да продължите. Смяната на трансмисионна течност и филтър струва между 200 и 400 евро, в зависимост от автомобила. Пълното обслужване на трансмисията, което включва почистване, струва между 500 и 1000 евро. Инсталирането на допълнителен радиатор за трансмисията Aftermarket между 300 и 500 евро. Подобрява капацитета за охлаждане при превозни средства с често тегляне. Превантивната поддръжка с смени на трансмисионна течност на препоръчаните интервали 30 000 до 60 000 км, в зависимост от типа шофиране, предотвратява скъпо прегряване и избягва ремонти на трансмисията от 5000 до 10 000 евро. Причина 6. Запушена антизаустваща система DPF. Антизаустващата система с запушен DPF, филтър за дизелови частици, принуждава регенерация и активира защитата. Модерните дизелови двигатели имат DPF, който улавя частиците сажди от ауспуха. Когато се запуши прекомерно, обратното налягане на изгорелите газове се увеличава и ECU ограничава мощността и принуждава регенерация на DPF, за да изгори натрупаните сажди. Тази защита предотвратява повреда на турбото, EGR клапана и двигателя. Прекомерното обратно налягане унищожава компоненти. Симптомите са постепенна загуба на мощност, особено при ускорения, двигателят се задавя, прекомерен черен дим от ауспуха,
предупредителна светлина за DPF на таблото, силен мирис от ауспуха по време на процеса на регенерация, повишен разход на гориво и повишена температура на изгорелите газове. Причините включват градско шофиране на кратки разстояния, където DPF никога не достига температура за регенерация, моторно масло с неправилно качество, което генерира прекомерна пепел и запушва DPF, дефектен сензор за диференциално налягане на DPF с неправилно отчитане и износени горивни инжектори, при които непълното горене генерира прекомерни сажди. За проверка използвайте скенер за четене на състоянието на DPF, процент на запушване, диференциално налягане преди и след филтъра и данни за завършени или неуспешни регенерации. Можете да форсирате стационарна регенерация с процедура чрез скенер, която поддържа двигателя на високи обороти с необходимата температура за изгаряне на саждите за 30 до 40 минути. Решението – професионално почистване на DPF с специфична машина струва между 400 и 600 евро. Замяна на DPF с нов между 1500 и 3000 евро в зависимост от автомобила. За превенция правете шофиране по магистрала с постоянна скорост за 20 до 30 минути седмично. Това позволява естествени автоматични регенерации. Използвайте моторно масло с правилна спецификация Low SAPS, ниско съдържание на пепел и спазвайте интервалите за смяна. Премахването на DPF е незаконно в Европа. Проваля техническия преглед с глоби. Освен това поврежда турбото и ЕГР клапана в дългосрочен план. Решението изглежда привлекателно, но създава по-големи проблеми. Причина 5. Замърсен сензор за масов въздушен поток МАФ. Замърсеният сензор за масов въздушен поток МАФ дава неправилно отчитане на сместа от въздух и гориво и активира защитата. МАФ измерва точното количество въздух, влизащо в двигателя. ЕЦУ изчислява горивото за впръскване. Когато сензорът е замърсен с масло, прах или остатъци, той изпраща неправилен сигнал и ЕЦУ впръсква грешното гориво, прекомерно богата или бедна смес. Тази защита избягва повреда на катализатора, анормални температури на горене и детонация на двигателя. Симптомите са загуба на мощност, лошо ускорение, двигателят пали трудно, нестабилен и неравномерен празен ход, разход на гориво, който се увеличава драстично, и лампичка Check Engine с кодове P0100, P0101, P0102, верига на MAF с неизправност или P0171, P0174, бедна смес. Причините са мръсен въздушен филтър, през който преминават частици и замърсяват MAF, масло от въздушен филтър с висок поток с нанесено прекомерно количество, което замърсява сензора, маслени пари от картера поради дефектна PCV вентилация и стар MAF, където горещият елемент е деградирал с намалена чувствителност. За проверка използвайте скенер за данни в реално време на MAF. На празен ход трябва да отчита между 2 и 7 грама в секунда в зависимост от двигателя. При ускорение стойностите се увеличават пропорционално. Ако отчитането е 0 или прекомерно високо, сензорът е дефектен. Почистването на MAF с специфичен спрей за почистване на MAF, никога почистващ препарат за спирачки или DVD-40, защото повреждат елемента на сензора, се нанася внимателно върху елемента с гореща жица или горещ филм. Оставете да изсъхне напълно, преди да го монтирате обратно. Решението – почистването на MAF струва между 15 и 20 евро и може да възстанови функцията на сензора, ако замърсяването е леко. Замяна на MAF между 150 и 300 евро в зависимост от автомобила. Някои сензори са скъпи – 500 евро при премиум марки. За превенция използвайте качествен въздушен филтър, сменян на правилните интервали – 15 до 20 000 км, за да избегнете замърсяване на MAF. Въздушните филтри с висок поток изискват масло. Внимателното нанасяне без излишък замърсява сензора. Поддръжката на системата за вентилация на картера PCV с правилно работещ клапан предотвратява прекомерните маслени пари. Причина 4. Детонация на двигателя, открита от сензора NOC. Детонацията на двигателя с чукане, където сензорът NOC я засича, активира защитата с забавяне на запалването.
Детонацията е преждевременна и неконтролирана експлозия на сместа от въздух и гориво в горивната камера. Генерира вълни от налягане и метално чукане. Сензорът NOC засича специфичната вибрация и ECU незабавно забавя времето за запалване и намалява мощността, за да предотврати повреда. Тази защита избягва дупки в буталата, изгорели клапани, напукване на главата и катастрофална повреда на двигателя. Симптомите са загуба на мощност при силни ускорения, особено при изкачвания с натоварване на двигателя, звук на метално чукане от двигателя под товар при силно ускорение и лампичка Check Engine с кодове P0325, P0330, верига на сензора NOC с неизправност. Причините са гориво с неправилно октаново число, ниско за това, което изисква двигателят, като например, ако двигателят се нуждае от бензин 910 а използвате 910, детонацията е неизбежна, свещи с неправилен термичен диапазон, с прекомерна температура на горене, натрупване на въглерод в горивната камера, което увеличава компресията, дефектен сензор NOC, който не засича реалната детонация и ECU, не защитава двигателя, и турбо с прекомерно налягане на буст, където overboost генерира детонация. За проверка проверете горивото в резервоара с правилното октаново число според спецификацията на производителя. Свещи с разстояние в спецификация и правилен термичен диапазон. Инспекция с бороскоп на горивната камера, за да видите натрупването на въглерод по клапаните и буталата. Почистването на горивната камера с натрупване на въглерод чрез процедурата Walnut Blasting в специализиран сервис струва между 500 и 800 евро. Продуктите за почистване на гориво или добавките за продължителна употреба предотвратяват натрупването. Замяната на сензора NOC струва между 200 и 400 евро в зависимост от местоположението и достъпността. При някои двигатели сензорът е под всмукателния колектор с интензивен труд. Незабавното решение е да използвате гориво с по-високо октаново число 910 и 8 временно, докато диагностицирате проблема. Плавно шофиране, избягващо силни ускорения и прекомерен товар. Игнорирането на детонацията унищожава двигателя бързо. Пробити бутала, изгорели клапани. Ремонтът на целия двигател струва между 5000 и 10 000 евро. Превенцията е икономична, правилно гориво и адекватна поддръжка. Причина 3. Приплъзващ съединител на ръчна трансмисия. Съединителят на ръчната трансмисия приплъзва и прегрява, активирайки защитата с прекъсване на мощността. Износените съединители не прехвърлят мощността на двигателя към колелата правилно. Те приплъзват и генерират прекомерна топлина от триене. ECU засича разликата между скоростта на двигателя и входната скорост на трансмисията чрез сензори за RPM и прекъсва мощността, за да предотврати повреда на диска на съединителя и маховика на двигателя. Тази защита предотвратява пълно изгаряне на съединителя, кристализация на диска с невъзможност за смяна на предавките и деформация на притискателния диск, където маховикът се нуждае от шлифоване. Симптомите са, че съединителят приплъзва, оборотите на двигателя се вдигат, но скоростта на автомобила не се увеличава пропорционално, особено при изкачвания или силни ускорения. Характерна миризма на изгоряло от съединителя, педал на съединителя с меко усещане и висока точка на зацепване и загуба на мощност при ускорения. Причините са износен диск на съединителя с изразходван фрикционен материал и гладка повърхност, която приплъзва, притискателен диск с слаби пружини, който не прилага достатъчен натиск, моторно масло, което е замърсило диска на съединителя поради теч от семеринга на коляновия вал, маховик на двигателя с неравна повърхност и неравномерно износване и агресивно шофиране с резки тръгвания или полунатиснат съединител, което генерира преждевременно износване. За проверка направете тест на пътя при стръмно изкачване. На висока предавка, трета или четвърта, ускорете до край. Ако двигателят вдига обороти, но автомобилът не ускорява съответно, съединителят приплъзва. Инспекцията. Достъпът до съединителя изисква демонтиране на трансмисията с интензивен труд. Проверете дебелината на диска на съединителя, състоянието на притискателния диск, аксиалния лагер и маховика на двигателя. Решението. Замяна на пълен комплект съединител диск, притискател и лагер струва между 600 и 1200 евро за части. Трудът струва между 400 и 800 евро.
Общо, между 1000 и 2000 евро в зависимост от автомобила, дали е с предно или задно предаване и сложността на достъпа. Шлифоването на маховика на двигателя, ако повърхността е неравна, струва между 100 и 200 евро допълнително. Причина 2. Системата за сцепление и контрол на стабилността. СП се намесва. Системата за сцепление и контрол на стабилността СП се намесва, прекъсвайки мощността за защита на стабилността. Електронните системи за стабилност СП и ТСС постоянно мониторират скоростта на колелата, ъгъла на завиване и страничното ускорение. Те засичат загуба на сцепление или занасяне. ЕЦУ намалява мощността на двигателя и прилага спирачки на отделни колела, за да възвърне контрола над автомобила. Тази защита предотвратява загуба на контрол, инциденти, излизане от пътя и преобръщане, особено при неблагоприятни условия като дъжд, сняг или лед. Симптомите са загуба на мощност при ускорение в завой или на мокър път, мигаща светлина на SPS на таблото, двигателят прекъсва мощността моментно, докато колелата приплъзват, звук от прилагане на спирачките, като ABS с пулсация в спирачния педал, и автомобилът се стабилизира автоматично. Причините са прекомерно ускорение в завой, където задвижващите колела губят сцепление и приплъзват, мокър, хлъзгав път, лед или сняг с намалено сцепление, износени гуми с недостатъчен грайфер и лошо сцепление с повърхността, неправилно налягане на гумите, ниско или високо, което влияе на контакта с пътя, и дефектен сензор за скорост на колелото, който изпраща неправилен сигнал, и SPS се активира ненужно. За проверка светлината на SPS на таблото мига активно по време на нормална работа. Ако остане да свети постоянно, има дефектен сензор на колелото или код за грешка в паметта на ЕЦУ. Гуми. Визуална инспекция на грайфера. Минималната законна дълбочина е 1.6 мм. Препоръчителното за безопасност е 3 мм. Налягане на гумите според спецификацията на производителя на вратата на шофьора или в ръководството. Деактивирането на SP с бутон е налично при някои автомобили за специфични ситуации. Засядане в сняг или пясък, където трябва да позволите на колелата да приплъзват, за да излезете. Използвайте отговорно. На нормален път SP трябва да остане активен за безопасност. Решението е шофиране, адаптирано към пътните условия, умерена скорост в завой, плавно и прогресивно ускорение, особено на мокро. Замяна на износени гуми – 200 евро на качествена гума. Сензори за скорост на колелата – между 100 и 200 евро всеки. Почистване на ABS сензорите, ако натрупаната мръсотия или ръжда пречат, възстановява функцията. Причина 1. ЕЦУ засича критична повреда и влиза в безопасен режим Limp Mode. И стигаме до причина номер 1. ЕЦУ засича критична повреда на системата и влиза в безопасен режим Limp Mode с максимална защита. Безопасният режим или Limp Mode е последната защита на ЕЦУ, когато засиче сериозна повреда, която може да причини катастрофална щета на двигателя, трансмисията или жизнено важни компоненти. ЕЦУ силно ограничава мощността. Типично максималните обороти са 2000 до 3000 RPM, максимална скорост от 50 км в час. Позволява безопасно шофиране до сервиза, без да се унищожи двигателят. Тази защита избягва непоправима повреда на двигателя, трансмисията и скъпите компоненти. Позволява диагностика и ремонт преди пълната щета. Симптомите са тежка и драстична загуба на мощност, двигателят не надвишава 2000 оборота, педалът на газта практически не реагира, постоянно светеща лампа Check Engine с множество съхранени кодове за грешки, трансмисия, блокирана на една предавка, типично втора или трета, и автомобилът едва се движи с минимална скорост. Причините са множество и едновременни. Повреда на критични сензори като MAF, TPS, ECT, сензор за позиция на коляновия или разпределителния вал. Сериозни проблеми с трансмисията. TSM, контролен модул на трансмисията, с грешка в комуникацията. Изключително ниско налягане на моторното масло поради дефектен сензор или помпа. Турбокомпресор с пълна повреда или заседнал клапан Wastegate. Кислороден сензор или катализатор с тежки повреди в емисиите.
Електрическа система с нестабилно, ниско или високо напрежение на батерията или алтернатора. За проверка използвайте скенер, за да прочетете всички кодове за грешки, съхранени в системата. Двигател, трансмисия, ABS, SSP. Множество едновременни кодове показват безопасен режим. Замразените данни от момента на повредата предоставят информация за условията, при които ECU е активирало защитата.